Добре дошли в пари от интернет. Последната седмица пазарите затвориха под силен стрес и сериозен натиск от продажби. Златото падна с около 10%, среброто с близо 40%. Криптопазарът се понижи, американските борси също, навсякъде е страх и паника, но трендовете не се променят за една седмица. Без паника, без емоции, само стратегия. Когато златото пада с 10%, среброто пада много по-силно. Точно това се случи. Най-логичният ход. Намаляване на риска и засилване на златните позиции. Днес златото отново е в зона за акумулация, не за бърза печалба, а за търпеливи инвеститори. Подобни спадове в миналото се оказваха възможности и този път картината не е по-различна. При криптопазара натискът беше още по-силен, особено при малките алткоини. Биткоин се върна към ключови зони на подкрепа и на седмична графика се появи сигнал за подценяване. Това не е сигнал за паника, това е сигнал за подготовка. Фокусът остава върху биткоин и големите алткоини с контрол на риска и търпение. Пазарите не наказват тези, които чакат, наказват тези, които бързат. Пари от интернет следи трендовете, не емоциите.